Този елемент за домакински уреди, който има извадени два контакта на гърба си и с изтеглящ се рафт, позволява уредите да бъдат извадени, когато се работи с тях и когато приключим работа, да бъде прибрано и затворено. Един от най-изисканите и най-елегантни модели, това е модела Торино, който е с една много елегантна рамка и има възможност да бъде поръчан в повече от 20 цвята. В модулната система на Nolte има много декоративни елементи, които освен функционалност придават и естетика и по-интересни детайли. Ето тези декоративни чекмеджета, които са изцяло от дърво. За тях са разработени специални подложки, които са от велур, много меко и приятен на пипане, върху който можеш да изложиш сребърните прибори на семейството. За малките апартаменти, в които не са предвидени сервизни помещения, има разработени специални модули за съхранение на всякакви средства за почистване, както и препарати. И както виждате, дори в нашия магазин ние го употребяваме много активно. Тъй като сме любители на добрия дизайн, нямаше как да представяме само кухни Nolte в нашия магазин. И затова нашия избор върху кухненски батерии падна върху кухненската серия батерии на Джеси, една много елитна италианска фабрика, която освен с много добрия си дизайн, е известна с много специалните материали, в които могат да бъдат поръчвани батериите, няколко вида хром, драскан инокс, бронз, никел, мед, драскана мед, злато и няколко цвята, освен черния.